Може ли с телефон? Нали съм възрастен вече? Добре. Правилно, съгласен съм, че не трябва с телефони. Добро утро, Българска църква. Това, което ще кажа, може би няма много да ви хареса, но е в словото. И днеска разговарях с един ортодоксален християнин, точно преди да дода, и малко ми дигна... Не ми хареса много разговора, и така ще го кажа. Личи си, че има друг дух. Това е духа на света. Ние имаме духа, Святия Дух. И аз благодаря на Бог, че го имаме. На тези години Бог ме е опазил и ми дава все още здраве. Аз наближавам 70. Но трябва да ви кажа, че силите, с които той ме дарява, е чудо. За какво искам да кажа, за какво идва реч? За мисионерство. В България, аз не съм чел статистики, защото няма такива, но в България я има 5 мисионера, я няма. И това е такава тъжна, скръбна вест за българската църква. Искам да ви прочета Матей. Взел съм си тетрадка, за да не се бавя да отварям Библия. Но искам да ви кажа, че в Матей първата основна заповед на Исус Христос е в 28-та глава, където се казва: и тъй, идете и научете всичките народи и кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Святия Дух. В друг превод се казва, съвременния превод: затова идете при всички народи и ги направете мои ученици. Възхищавам се на една църква, малко скоба искам да отворя, и това е Корейската църква. Скоро пастирското ни семейство ходи на една конференция и те ни казаха свидетелство, и аз той го запомних. Корейците, половината са мисионери, другата половина плащат на мисионерите. Тоест посветени хора. Аз благодаря на Бог, че сме в тая църква втора година. И толкова останем, че не ги броя май повече, да. Ние всъщност се познаваме повече от 20 години вече с пастирското семейство, но от 2 години сме тук и аз виждам какво става. Ако мога да кажа, ние имаме 3 пастори за... Колко човек сме тук? Не знам, 30 човека нямаме, сигурно. Но служението на църквата е повече интернационално, т.е. през тук, през телевизора, през интернет. И служи на много хора по цяла Русия и света и така нататък. За какво идва реч? 3 пастори за 30 човека. Аз съм служил в църква 600 души с един пастор. Няма да правя заключение, всеки сам да си ги направи. Тук има младежки пастор, който е евангелизатор, брал Роман. Има главен пастор и има заместник пастор, когато пастора го няма, да го замества и да взима решение вместо него. Това е основното. В тая църква има мисионер, има хора, които ходиха в Китай и вярвам, че са следващите мисионери. Има евангелизатори, има пророческо служение. Ако прочетем Ефесяни, аз държа да чета слово, и ако прочетем в Ефесяни петкратното служение, казва, че една църква трябва да има какво? Апостоли, евангелизатори, пророци, пастори и учители. Така ли е, Даша? Гледам, че ги броиш добре. Значи не съм изтървал нищо, благодаря. Благодаря. Значи, още нещо искам да кажа. В църквата има много млади хора, които учат, всяка консерватория, не знам защо, но библейско училище, това съм завършил, аз извинявам се. И учат библейско университет, академия, да. Виждате ли за 30 човека църква какво става тук? Не искам да се хвалям, защото това е само за Бога слава. Но искам да ви кажа, че много църкви в България го няма това нещо. С голяма скръб го казвам, защото съм роден в България. Нещо, че потеклото ми е арменско. Аз съм преди всичко роден в България. Сега ще дойда на главната цел. При повече от 20 години Бог ме призова да стана мисионер. И аз не го разбирах тогава. Аз бях едва на 10 години вярващ. Едва като кажа доста, но не осъзнавах какво ми е казвал Бог. И когато чух глас вътре в себе си, ти ще проповядаш на арменски, на английски по цял свят, и аз казах: бе, айди пък, точно аз ли? И това ме изуми тогава.
Но във времето това почна да ме завладява. И започнах да си казвам, Господи, кога? Господи, кога? И като Авраам вече, като наближих тези преди няколко години, викам, Боже, сигурно ще е в 1000-годишното царство, защото аз вече идва време да си ходя от този свят. Така, и не бързам да си ходя, искам да ви кажа, но Бог реши едва миналата година да ме прати в Армения два пъти, в Сирия, в Ирак и в Ливан бях февруари месец тая година и сега, юни месец, Бог отваря врата за 90 дни в Сирия. Искам да ви кажа, че това е привилегия на цялата църква. Това не е моя заслуга. Това е Божие и църквата подкрепя това служение. Аз искам да питам българската църква необвинително, не ме разбирайте погрешно. Искам да питам българската църква, знае ли какво е мисионерство въобще? Павел има малко стикчета, които е написал в затвора. Може би някои от вас си спомнят служението ми в българска християнска телевизия, време като това, една година, когато имаше COVID, Бог отвори врата и проповядвах през телевизията на всички затвори. И Бог прави така нещата. Аз ходих в един затвор, а той ми даде възможност да проповядам във всички затвори. Слава на Господа! Павел в затвора пише и казва, постоянствайте в молитва, това е Колосяни, ако някой иска да знае къде е. Посланието към Колосяните на апостол Павел казва, постоянствайте в молитва и бдете в нея с благодарност. Молете се още и за нас да ни отвори Бог врата, за словото да разгласим и тайната, която е в Христа, за която сме и в окови. Аз, слава на Бога, не съм в окови, но дори да съм, за мен ще е привилегия. Второ Солунци пак Павел казва, най-после, братя, молете се за нас да напредва Господното Слово. Къде? В църква ли? Искате ли да ви кажа, че църквата представлява за мене, така го чух от един учител, когато учих аз много отдавна, и учителът каза, църквата е едно езеро и в него трябва да влиза свежа вода и да излиза вода. Защото ако не става това нещо, то става блато. В България има много блата. Съжалявам да го кажа църква. Обичам ви всичките. Познавам много пастири, но вчера сърцето ми беше наранено. И това е от български пастир, който, няма да кажа името му, който отказа да отида в друга регионална църква, за да помоля хората да ме подкрепят в молитва. Аз ще оставя коментарите за вас. Искам да прочета още един стих. И там се казва в 1 Тимотей. И тъй увещавайте преди всичко и отправяйте молби, молитви и прошения и благодарения за всички човеци. Тук не се казва само за българи хора. Казва за всички човеци. Това е добро и угодно пред Бога, нашия Спасител, който иска да се спасят всичките човеци. И да достигнат до познанието на истината. Аз искам да ви кажа, че това, което се случва сега, е Бог да ме изпрати в Сирия и аз да проповядам на арменци, които вече чакат от 6 месеца. Аз се върнах март. Да. От март до... Не знам, аз не ги смятам месеците, но хората чакат и ме питат, кога идваш? Не мога да разбера. Той е глад за Словото. Това е само от Бог. И ако някъде има прозорец, врата по-скоро, отворена за благовестието, ето ма Господи, използвай мене, както каза Исаия. Искам да ви насърча, хора. Това не беше, как да кажа, каране или не знам, даже и думата не ми идва на ум, защото не искам да я казвам. Това беше насърчение българската църква да започне да изпраща мисионери. Знаете ли, благословението за църквата не е да ходим в езерото и да блатясаме като жаби, а благословението, когато дойдат нови хора, да ги научим какво е Евангелието, да ги изпратим навън. Исус каза, идете и благовестете на всички народи и правете ученици. Ако искаме скоро да видим Исус, ние се говорим, че живеем в последното време и това е любимата ми тема, който ме познава, но ако искаме да видим скоро Исус, той няма да дори, ако не се изпълни числото на езичниците.
езичници са всички останали, освен евреите. Аз също бях езичник, но вече не съм поради милостта на Бога и съм Аврамов потомък. Чрез Словото, така казва Словото. Насърчавам цялата църква в България, която гледате в момента или ще гледате някое това предаване, защото то няма да е само еднократно, да започнете да давате. И ако искате да дадете някъде, ето ма. Може да инвестирате в мисия тримесечна, която аз се моля да продължи в цял свят, както ми е обещал Поп. И Бог не е лъжеца да излъже. Той е обещал и той ще го изпълни. Вижте, аз мога да мина и без вашите пари. Бог може да направи чудо, всичкото злато и сребро са негови. Може да прати ангели да ми донесе каквото иска той. Мога да отида на летището и някой да ми каже, ето благославяте. Чел съм хиляди неща и свидетелства. Но благословението за църквата е да започне да дава. Да дава за мисии, които ще се спасят души. И последно искам да ви кажа, че има един прозорец 1040, не така беше, пастор? Да, 1040, в който прозорец са най-малко хора, които са повярвали в Христос. Аз отивам в страна, която е част от този прозорец. Искам да ви кажа, че аз не отивам на почивка. Аз не знам за Китай, не съм бил никога там, но в Сирия, ще гледам да си пазя език, какво казвам, защото те първо отивам, не е лесно да живееш. В Сирия от 14-та година се раздира от войни, вътрешни конфликти. Има три милиции. Президентска република, управлявана от Башар Асад. Син на Еди Койси, който пак е бил президент. И аз благодаря на Бог, че ми е отворил врата, защото имаше хора, които искаха да отидат, американци, и не им позволиха. Мисионери, говоря. За мен е привилегия, че Бог отвори врата и аз мога да отида втори път. Имаше молитви, но когато се молихме тук и аз знам, че Бог ми проговори и каза, ще отидеш три пъти. Така че гответе се, има време и за трето мисионерско пътешествие. Бог да ви благослови. Спасибо.